Аз съм Мартин Карбовски и това е един наш коментар в YouTube с Иван Бакалов за това колко струва да ядете. Колко струва храната у нас. Началото е много просто и тръгна от някакви постове във Фейсбук. Виолета Карамитева. 15 лева е цената на килограм кашкавал в Норвегия при средна заплата 9946 лева. Без данъци 6000. Но пак. В България 30 лева за килограм кашкавал при средна заплата 1730 лева. На всички започва да им прави впечатление, че у нас храната е супер скъпа, заплатите са супер ниски. Иван ще ви каже сигурно защо. Но преди това да видим чия почина да се опитват хората да живеят с по-малко пари и дори се появят цели кулинарни предавания и съвети как да изкарате седмицата с колко? С 11 паунда? Аз попаднах на една англичанка във вестник Independent и отделили място и я описват какво прави тя. Тя има Инстаграм страница, в която публикува рецепти за много евтини продукти, с които може да направиш ядене. И постигнала е някакъв феноменален резултат, бюджет седмичен от 10-11 паунда. 11 паунда, колко лева са това? 10 паунда са 22 лева и нещо в момента. 23 да ги пишем. Да. И въпросната англичанка измисля, обичам да готвя на 29, има 170 и нещо хиляди последователи в Инстаграм. Но тя дава съвети, колко малко пари да изкараме седмицата. седмицата. Малко пари, какво ядене да сготвиш, тя дава по някакъв план там. За тази седмица ги продуктите струват 10 грамажи. паунда. С грамажи. Да. И дава цени от една верига немска Алди, която тук няма. Най-евтината е в Германия. Най-евтината в Германия и има и в Англия. Аз от време на време превеждам от тия английски вестници, защото много интересно. Там пишат, дават думата на някой беден човек, който вика, имам 2 деца, тая зима трябва да изключа хладилника. Да. Като нашия филм. Да. И? Ама българските медии няма такива разкази. Няма, защото изгониха Карбовски от телевизията. Така. Да. Имаше твои, дали цигански махали, дали нещо там. Да. Обаче такива няма във вестници. Тук най-много да говорят някой бюрократ, че извикат финансист да говори за пенсии. Да. Как ще ги дига, пък как не трябва да ги дигат, пък как... Но така разказа на... сега като идвах, една женица ровеше в кофе и беше извадила храна. Не говорим за тия дет събират нещо ценно, да изкарат някаква стотинка от храна. Когато говориме тия работи, тия са левичари, тия не знам. Това са опорки написани от Мордор. От руснаците се едно. Дебе, руснаците ги. Да. Я викам, ако прочетете, ще видите, че от Guardian. То левичарски парцал. Защо имаме едни млади обясня? Гневни десни, които ще ти обяснят, че 200 годишен вестник, 4 пъти последните 20 години вестник на годината в Великобритания, нали? Да, знаем, Иван иска да каже, че това, което правим, не е левичарска пропаганда, а опит да разкажем как е в Англия и как е тук. Аз пускам и от Economist. Световен срив на цените на жилища отдолу. Това е фалшива новина. Нали? Говорим по как у нас икономически новини, които света ги коментира, ги разисква, как у нас някакви ги посрещат като дебили. Да. Дай да говорим за жената, която храни хора с 11 паунда. Измислила рецепти. Да. Колко са добри, колко не са, има 170 нещо хиляди последователи, които отдолу коментират, спорят с нея, някои я хвалят, във възторг са и така нататък. Аз съм превел 2 нейни рецепти. Една седмична такова списък от продукти и една рецепта конкретно за някои ястие. Има всичко заснето на видео. И дава акъл на хората как да оцелят през зимата. Казва буквално, аз с моя син и мъжа ми харчехме с 50 лири на седмица готвех. Да, а сега готвих. Сега вика ги свалих и вие не може да си представите колко неща може с малко пари да се направят. Ценното при Иван е, че той е направил една сметка. Това, което тя купува за 11 паунда на седмица, аз отидох Иван го отишъл в метро и записах всички цени на дори същите марки беше записал. Български. Има някои същите, да. Някои същите марки. Но изреди ми какво на нея изтрува 11 паунда. Ако това 11
В български пари същите продукти излизат 11 паунда. 45 лева и 2 стотинки. Аз пък ги смятах до 50 лева. Да, защото има варианти на продукти там. Освен това, някои бяха в промоция. Сега те са по-ниски. Това, което ви казва Иван, надявам се да каже и защо. Онова, с което тя прави седмична диета за семейство с 11 паунда, които са 22 лева. При нас е двойно. При нас е двойно. При нас е двойно и той може да каже какво купува тя за една седмица. Най-драстичните разлики са примерно при ориза, който при нас крина. Някакъв български ориз, не е някакъв носен от тия специалните. 3-4 пъти по-скъп от Англия, от Алди. Ориз. Ориз е 3-4 пъти по-скъп. Друго? Прочита Алди, ефтина немска верига. 1 кг пилешки бутчета, паунд и 99. Това е 4,48. 800 грама замразени смесени зеленчуци. 80 пенса. Лев и 80. Тук в метро е 3,59. 3 пъти и кусор по-скъпо. Ориза също. Каза го за 3,95. Там един и нещо. По отношение на наистина на количества еднакви. Тук и там Иван е числил еднаквите количества. Сега, имаше... Цената на еднаквите количества е 3 пъти повече, закръглимо, на места е 4. Изреждам. Англия, Алди. 4 картофа за печене. 52 пенса са 1,17. Вие си знаете какво е тук. Една консерва пилешка супа, 1 лев. 800 грама замразени зеленчуци. 80 пенса, което е 1,80. 1 кг ориз е 45 пенса, 1 лев. Една консерва на худ, 45 пенса, 1 лев. 3 купчета бульон, 12 пенса са 27 стотинки. Купчета бульон, той си ги е сметал. Един пакет бекон, там е паунд и 69, 3,80. Едно пакетче 500 грама спагети. Там е 23 пенса, което е 51 стотинки. Тук е 3 лева и нещо. Тук е един пакет спагети, най-ефтините са 2 лева, да. Един лист бутер тесто. Чай, тук има зелка. Една зелка, обаче савойско зеле, защото е савойско, френско, 65 пенса, което е лев и 50. Един лист бутер тесто, 99 пенса. Значи 2,20 излиза тук, лева. 90 грама замързен грах, 65 пенса, което е 1,50. 900 грама замразен грах. Общо нейната цена на седмица, това, което Иван, ама ти си голем журналист, той ходи в метро, сравнява, пише, драска, сравнява, пише, драска. Значи тя успява да изкара седмицата с 11 паунда и 6 пенса. Сини дете. Това е 24,88. Аз случайно, днеска сега бях в магазина и изхарчих 24 лева и 36 стотинки. Сега верно, това е скъп магазин, няма да кажа кой е. Обаче купих само турбички с дръжки. Примерно, купих мусака и купих няколко кюфтета и 3 наданички такива. Разбираш? Това е 24 лева и аз започвам да си мисля, че няма да се справиме. Ние, които общо взето се приемаме, че сме от София и би трябвало да ни смятате за богаташи. Обаче аз започвам да си мисля, че наистина трябва и ние да почнем да пестим от ток. И ние си пестим от ток, но от бензин, от хладилник има преди да пестиме. Това е страшното. И ти трябва сега да кажеш на зрителите, защо така стана и кой ни излага? Значи, в Англия да е така, а у нас да е 3 пъти по-скъп. Причини, сега почваме да говорим защо така. Ако се сравняваме с Германия, може още по... Англия е скъпо място в общи линии. Така е. И излиза, че там е по-ефтино в магазина от тук. Непрекъснато емигрантите, нашите приятели и продуценти на това предаване ни го напомнят. Емигрантите от Англия, те непрекъснато снимат разни цени и тук се оказва, че едно нещо, което струва 15 лева, там е 3 паунда. Защо така се получава? Сега, това е най-болезненият въпрос. Има ли спекула? Има. И тя почва от търговци на едро, от производители, дори като има дефицит, дигат цените. Ето е ясно. Те трябва да печелят. Или правят някакви шиотажи да ограничат вноса на конкурентни по-ефтини. Един внася и пречи там други да внасят по-ефтино, да речем. Примерно. Има си такива. Но не е това най-важното. Ние сме страна, която бяхме огромен земеделски производител, която можеше да изхранва още няколко държави и изнасяше в не знам колко държави. Примерно агнешко само на 3 континента сме изнасяли.
В България имаше в края на соца, сега ето почваме соцпропагандата. Не се пресня какво ще кажат. Кажи конкретно. Не, пука ми на мен. Аз отдавна ги цитирам тия работи. България в края на соца, 89-та имаше 11 милиона овце. Сега има 1 милион и 200, като една част са броени по няколко пъти, за да взимат помощ. Субсидиите, да. Така, 10 пъти. Прехода изяде овцете. Изяде ги. Аз като ходих в Шотландия като ламя. И ги гледах, овце навсякъде. То там верно ливади и няма вълците, даже не ги пазят. И викам, тук в Англия овцете изядоха хората, както е било през 18 век, 16-ти. Не, прехода ги изяде, защото българите не са ги изяли така физически да ги изядат. Ето аз обяснявам веднага. Човек е влязъл в ТКЗС с 6 овце, 30 декара, не знам какво. Идва справедливостта, измислена от лучниковци и разни други адвокати. Ми казват, връщаме ти, Филип Димитров, разни такива. Земята в реални граници. Връщаме ти 6 овце. Човек е на 80 години. Дядо ми беше на толкова. Какво ще ги прави тия? Всички тия овце заминаха за кланицата. Защото хората откъде на къде ще му връщаш тия овце, какво ще ги прави? Той не ги иска, не може. Освен да ги направи на буркани. Така, възрастен е. Второ, земята в реални граници. Уникално в световната практика кретенизъм. Няма никакво разумно обяснение, освен психопатия на някакви идеологически избъркани, ние разграждаме комунизма. Какво направиха? Обясни го с прости думи. Направиха това. Ето, дядо ми има 28 декара, които са на 18 места. Да. 18 парчета. Петна. Това са ниви. Една 4 декара, една 800 метра, една един, друга е така. Така. Какво се прави с такива раздробени? Това е било форма на земеделие от 30-те години, когато един стопанин с 2 вола обикаля тия ниви и си ги оре и такова. Има един план ранът, за който всички по някаква традиция говорят какъв страшен бил и как искал да съсипе на България, тук разградил социализма и не знам какво направил. Ами там хората да вземат, го отворят в интернет и да прочетат. Там пише глава селско стопанство. Преобразуването на собствеността. Не трябва да спира производството, защото това ще бъде пагубно. Това го пише в плана ранът. Ранът. Казват да не се раздробява земята. Точно обратното направих. Кой я раздроби? Желю Желев, Филип Димитров, Лучников, разни икономисти и адвокати от СДС. Това ли берем като плодове? Това берем като плодове. Ето ти цените, списъци и прочее. България отнетен износител на селскостопански стоки стана вносител. Как могат доматите са 2/3 вносни? Има национална статистика. Там се пише. 2/3 вносни домати в тази държава, дето само Пловдивското поле може да изхранва 2 Българии. Добре, затварят градини, затварят парници. Това е съсипия, това е идиотизъм. Пращаха хора в Чехия, в това СДС-то. По-млади там някакви икономисти и викаха на Желю. Това има и хора, са го казвали в интервю, примерно Луджев го обяснявал исторически. Вика, казваме на Желю, хората не си искат земята. Още повече в реални граници. Не искат, те са стари, не искат да обработват. Никой не иска от града да се връща. И стана така, че изгониха, назначиха, ето го Филип Димитров, като дойде на власт, назначиха ликвидационни съвети и ликвидираха цялото селско стопанство. Върнаха всичко на хората, вие така се казва. Така. И какво стана? Изклаха каквото можаха. С кравите от 2,5 милиона, сега са 200 и нещо хиляди. И там 10 пъти някак. Колко да струва маслото и млякото? Що се чу? Ама що в Белгия е 250 грама президент масло, а тук е 11-12 лева. Не за това. Не заради това. Ако приемем, че някой го вкарва, добре, няма наша крава. Не може да изкарваме масло. Обаче, ако приемем, че някой го вкарва от Белгия, той не може да си сложи един транспорт и да бъде 2,50 до 5 лева. То става 10 лева. Как така? Тук ще спрат да произвеждат масло. Аз мисля, че има някакви други вече. Неведоми с пътища на търговията. Ако отидем нататък,
субсидиите у нас са много по-ниски, до 3 пъти за животновъдство, отколкото за един фермер, дет произвежда мляко, там получава многократно повече субсидии и ще е по-евтино. Но да довърша с тия ликвидатори. Това е най-голямата беда сполетяла България, този идиотизъм. Примерно с други източноевропейски страни преобразуха собствеността без да спират производството. Кръсти ги тия ТКЗС-та акционерни дружества. Всеки с някакви дялове. Ако па някой толкова иска, дайте му земята. Ликвидацията закри пряко около половин милион работни места. Това са цяла България, АПК-та, ТКЗС-та, хора на заплата. Останаха без нищо. Така. България имаше 164 консервни комбината. Огромен износител е била България. Тия 164 консервни комбината, днеска в България има 5-7 някакви нови, които не работят с пълен капацитет. Тия лютеници, дето ги произвеждаме ние, с наши чушки. Те внасят и пюре доматен от Китай. Отиваш в магазина, тиквени семки белени от Китай. Се казва, че е родно производство. Всички викат българска традиционна. Къде видях Смиленски боб от Египет ли беше? Египет е пустиня, бе Боже. Там има една ивица покрай Нил, която храни, че и износ прави. А ние тук така запустяла земя. Разказвам за пореден път една истинска история. Петър Берон беше зоолога, който вика, какво ние на нас, бе? Ние сме в умерения пояс, имаме планини, имаме долини, имаме излъз на море, голяма европейска река. Тук няма, живее се добре, защото няма някакви животни, отровни змии, скорпиони, които да заплашват, както е в Африка. Да. Отивам на посещение в японския парламент и просим там някаква помощ. Това е Петър Берон го разказва. Петър Берон го разказва, когато той беше заместник-председател на парламента преди 20 години. Председател на японски парламент помоли да оставим насаме, след като го разговори там, да пием кафе и вика, господин Берон, ние помагаме, ние сме голяма страна, нали? На страни, които има природни бедствия, наводнение, земетресение, нашествият скакалци, бури някакви. При вас какво има, вика, за да ви даваме помощи? Да. Какво е станало толкова? Какво е станало? Ние тук природно бедствие ли минало? Тук ние природното бедствие. Ние съсипахме, вместо да развием каквото може, ние го съсипахме. Нямам думи каква беда е това за България и то от простотия. И на то е единия простотия или заговор, Иване? Честно. На Лучников му издигнаха паметник. Его там на Иван Асен в една градинка. Да. Той трябва да се добави само една табела, че е един от ликвидаторите на България. Ябълки, половината полски, македонски, едва напоследък съдят, ама вече взеха да изкореняват и овощни градини. Уния преди 30 ги изкорениха. Сега посадени преди 10 почнаха да изкореняват, че не излиза сметката. Кой трябва да се погрижи за това, за което говорим? Цените? За храната? Никой не може да се погрижи. Това е всеобща българска простотия. Хората, дори медиите не го коментират, не го разискват. Винаги излиза някой и казва, вие сте комунисти, искате ТКЗС-та. Това е ганска простотия. Сега, ние можем да направим на хората един бюджет, както това момиче от Англия, да направим един бюджет за 20 лева да ядат. Аз мога да направя една супа за примерно 5-6 лева и дори съм се приготвил тук, защото напоследък това много ме интересува и аз въпреки, че уж така не подбирам по цени, имате ме за богат, обаче купих току-що тази прекрасна глава от сьомга. Между другото, ако искате да ядете супа от сьомга. То бая мръвка има. Има мръвка, да. Това става дума за около 2 литра супа. Може да се направи. Обаче, кога беше моята изненада, като аз преди време съм купувал заради разни диети, около левче беше тая глава. Сега е 2,47. Цена за килограм и то за глава е 4 лева. И сега ние изчислихме с нашия екип,
че ако вземете тая глава, между другото, аз имам още една-две от други рибки, нали? И я сложите да я сварите, и сложите един картоф, един морков, подправки за 1 лев, чесън 3 скилитки, ще ви излезе супата колкото една супа в ресторант. Към 5 до 6 лева. Зависи колко богато го правите. Обаче е цяла тенджера. Да. Защото в ресторанта 200 грама. 4 души. 4 души може да ги нахрани, дори да остане за утре. Това все пак е. Затова ние се превръщаме в кулинарно предаване, за да ви помогнем на вас и да даваме пример. Да даваме пример как да готвите най-евтино. Това е нашия принос към идеята да сравняваме цените тук и на Запад. Между другото, Иван си прави сам домати. Ти садиш домати. Съдя, да. Имаш ли успех? Колко домати изкара тази година? Доматите... аз не ги тегля, защото те продължение на 2 месеца бера така. Да, даже билно. повече. Да. 20 корена в парник, 35-40 корена извън парник. И? Сега, аз взимам само такива сортове, каквито вече няма на пазара. Ние ядем пластмасови домати. Това ако... Ти взимаш хубави сортове, български. Сам си ги вадя семените, сам си правя расата и това след 5-та година вече има подобрение. Ние се подиграхме, като бяхме по-млади. Да. Обаче явно това ни чака. Един професор, интервюирахме един професор. Бог да го прости, на 80 и нещо, създател на някои от българските сортове домати. Човека каза, разкри тайната. Продават ни фуражни домати за добитък. Това не е за ядене. Домата е плод, а не е зеленчук. Той трябва да се топи в устата. Да. Това правя аз. Такива домати си правя. Така. Това, вика, трябва да отговаря на long shelf life. Така се казва. Дълъг живот на рафта. Да. Супермаркета не иска да изхвърля и да му текат домати. 6 седмици. Направено е генетично и селективно. Да издържа 6 седмици. Да издържа до 6 седмици. И супермаркета казва на нашия производител в парника: ти ще вземеш от холандския сорт семена домати, защото няма да ти купуваме доматите. Да. И ядеме, рупаме едни такива като найлон, вътре са зелени твърди работи. Затова почнах си съдя домати. Общувам често с Иван, но той не ми казва за това long shelf life. И аз сега разбирам всъщност, ето защо тия домати са отвратителни, защото те са направени дълго време да издържат. Аз така любопитството като журналист. А вярно ли, че за да се поддържат тия неща малко по-дълго като живота и се пръскат с разни газове, примерно, или ги... За да озреят вече набрани в касетки, се слагат и ацетилен, мисля, че е газа, който се пуска и те почервеняват. Но проветри и изчезват. Те озряват в касетките. Те почервеняват. Един приятел ми каза, говорим пак така, остал на балкона един домат, малко да го попече слънце, защото твърд такъв. Да. И го забрал. И ходил на море и след 10 дена, викаш, и беше твърд, идеален пак това на слънце на балкона, лятно време сега. Представяш си какво е това? Аз съм Мартин Карбовски, това е Иван Бакалов и ние сме кулинарното предаване, което се надявам да подкрепите, защото ние ви показваме и ви казваме малката и скромна истина. От тук нататък нещата ще се влошават по отношение на наши продукти, на цени и тази разлика, ножицата между нашата заплата и това, което купуваме за храна, явно ще става все по-голяма. До кога, Иване? Никой не може да каже. Докато не си дигнете задника и не щупите главите на тия, които създадоха този модел. Това е. Не призовавам за нищо. Търпете ги, купувайте ги, особено в София, всички викат, не е толкова скъпо. И аз така викам, обаче, тая рибешка глава струваше 1 лев. Сега струва 2,50. Ами извинете много. Не, 3 лева е килото. 4 лева е килото. Ето ти го надписа. 3,99 е килото. 2,50 една глава. А една глава е 2,50. По-рано си е купувал за лев. Добре, да. Разбра. И за това, ако трябва, ще правим и кулинарно предаване, ще сравняваме наистина цените.